правя втория опит за дневен влог. Защо втория? Вчера снимах цял ден. Бях толкова... Да, благодаря. Бях толкова въодушевена. Имах сравнително интересен ден. Но се оказа, че съм снимала на slow motion и кадрите са ужасни и звука на някои видеа го няма. Затова днес правя втори опит. Просто се опитвам да разуча една камера, да видя дали ще ми харесва. Вече съм направила закуска на детето. Направих си кафе и така да започваме с деня. Днес може би няма да е толкова динамично и интересно, защото последните дни бяха супер динамични и днес имам нужда май малко по-бавно да го карам, но ще видим. Добре, направила съм си яйца за закуска. Аз, между другото, интересен факт за мен, аз обожавам яйца. Ако трябва да избирам една храна, която да ям до края на живота си, това ще са яйца и почти всяка сутрин закусвам това. Ще правя от тези брауните на Better. Това е единственият им готов микс, който супер много ми харесва. Много исках да си използвам ето тази формичка, която вчера взех от Sensei. Аз вчера в влога ми ви показах реално какво купих, обаче съответно няма да го видите, но може да презаснема нещо. Хора, много ми се спи. Искам да ви покажа нещо, което вчера ви показах реално, но не се е снял, така че пак ще го заснема. Отидох вчера Исках да вляза в IKEA, за да взема точно 3 неща и трите бяха изчерпани, ги нямаше налични. Като цяло освен в тази IKEA до нас и в другата. И не можах да ги взема, но след това видях едни коледни кутии, които не взех, защото имаше огромна опашка и влезнах в съседния Sensei, което не беше супер идея, но пък намерих неща за коледни подаръци, по-скоро нещо символично. Сега ще ви покажа какво е. Взех 2 такива чанти и направих сетчета с първо една е такава кутия, която е празна и ще напълня с коледни сладки. Също така ще направя, харесала съм си едни коледни шоколадови елхички и ще направя още брауните, може би. Ще видим. Неща за хапване в взето. Миналата година подарявах коледни шоколадчета, които бях направила 100% сте виждали, разтапя се бял и кафяв шоколад. Слагат се украшения отгоре, след това стяга самия шоколад, чупят се на неравномерни парчета и се слагат в целофанче с панделка. Много готино, защото е жест според мен. Нещо, което взех е ето тази свещ. По принцип свещите от Sensei не са хубавото нещо, но много ми хареса идеята, че ще могат да си преизползват съдчето, в което се намира. И според мен е супер. Това ми хареса и на кутията, че аз поне бих си я използвала да си слагам някакви неща в нея. Няма да е просто така в някаква пластмасова кутия. Друго нещо, сложих и играчка. И последното, което взех и за вкъщи, са ето тези солнички, които според мен са супер сладки и аз честно казано бих си ги използвала не само за Коледа. Според мен си стават за постоянно да се използват, много са красиви. И това е. Общо взето, между другото, това възлиза на 30 лева, така го сметнах горе-долу. Даже всъщност по-малко са нещата, които ви показах, но като сложа и сладките и така нататък, според мен много готин жест за някой, на когото не знаете какво точно да подарите, обаче искате все пак да го зарадвате с нещо и според мен е така, като сложа и домашните сладки, някакси пак има личен елемент. Така че ви давам идея какво може да направите за празниците, дори за някое приятелско семейство, за каквото си прецените като цяло, но според мен е много готина идея. Както ви казах, не е супер динамичен ден, но има и такива дни. Ъглите, които избирам, за да снимам, са страхотни и обещавам ви, че не живея в кухнята постоянно, просто тук са единственото високо място, на което мога да правя някакви неща без детето да ги бутне или нещо такова. Така че, да, сега трябва да опаковах преди малко една пратка за Глоуи и отиваме към Еконтъм. Сега трябва да й сложа едно восъчно печатче, не знам, много ми хареса този детайл. И, да.
Между другото, тук виждате част от новия продукт. Обаче няма да ви го издавам още. Едва се сдържам, разбирате ли, едва се сдържам, но няма да казвам нищо. Нещо от вчера съм на коледна вълна за опаковане и подаръци и така нататък. Нали ви споделих и една идея, но пуснах да подарявам книги в Инстаграм и сега ще отида да ги пусна. И вижте как ги опаковах с панделки, за да им стане някакво празнично на мацките. Според мен ще се зарадват. Вече сме на разходка с малкия навън и да ви кажа нещо много смешно. Не знам доколко ме чувате, защото съм без микрофон, но в Еконт, понеже аз доста често го посещавам, било то да пращам, било то да получавам някакви неща. И то е точно долу в блока. И жените вече познават детето и мъжа ми онзи ден ходил да вземе едни неща и жените казали: "Я, баща му на Виктор." Писал, те не знаят, нали, ние как се казваме, нищо, че ние взимаме нещата и ги получаваме, но сме майката и бащата на Виктор вече, откакто имаме дете и никой не се интересува ние кои сме. Да, така става малко. Като имаш дете, всички обръщат внимание на него. Нямам пари в брой, както винаги. И сега трябва да отидем чак до Фантастико, за да взема картофи. Защото исках да отида да платя зеленчука до вкъщи, но там не мога да платя с карта. И да, трябва да започна да си нося в брой пари. Нещо отвикнах и постоянно ми се случва да изпадам в неловки ситуации. Трябва да ми обица на ухото вече. Между другото, тази тротинетка се оказа супер яка. Аз бях малко скептична, обаче ми е много полезна в момента. Да, извинете за фона с музичката, обаче как можеш да изгориш картофи, които вариш и вътре има вода? Как се случва? Може да ми обясните, защото аз не разбирам. Просто от 2 дни се случват някакви такива супер нелепи неща. Нищо. Приемам го с усмивка и продължавам напред. Показваме се в пълния си блясък. Просто детето си легна, 7-8 часа е. Детето си легна, мъжа ми отиде да играе в футбол. Аз съм си взела мандаринки, сложих си колагенова маска. Не знам дали сте виждали тези на Yenges Cosmetics. Втора използвам. Малко съм със смесени чувства, защото предната половината беше скъсана и нещо много трудно я сложих. Тази по-добре, в смисъл, може би свикнах със слагането. Иначе се усеща приятно кожата на другия ден, доста така подхранена. Реално целта на тези маски е, като си сложите и продуктите, които по принцип си слагате, да сложите отгоре, така всичко прониква още по-добре. И така, по принцип предния път спах с нея, този път мисля, че няма да спя с нея, по-скоро ще постоя няколко часа, докато си легна. И така, какво друго правих и не снимах, ходих до Еконт пак, защото имахме още една поръчка, исках просто не да я изпратя. Сега имам да направя няколко дизайна също, ще седна да поработя малко, ще си пусна и малко игри на волята. Е така за фон. И общо взето това е. Исках да ви покажа, обаче, айде, утре ще ви покажа. В смисъл, в следващия влог ще ви покажа какво си взех от Еконт. Нещо много готино. И надявам се да се получи най-накрая този дневен влог, защото като малко изтощително, честно казвам, не знам дали ще правя много такива дневни, по-скоро ще се пробвам да правя седмични. И така, стига съм ви говорила в този нелеп вид, защото изглеждам скандално. Чао, чао и до следващото видео!